Съдата и университета са тясно, неразривно свързани. Каузата е обща, качествено образование, млади, ерудирани хора, добри специалисти и да създаваме условия да се реализират тук. Това е нашата задача. Вярвам, че ще успеем. Скъпи студенти, добре дошли в Благоевград, добре дошли у дома. Една част от вас са тук за поредна година, други за пръв път престъпват прага. Всеки от вас е различен. Всеки има своите планове за бъдещето, своя философия, своя гледна точка за живота, но едно е нещото, което ви обединява. И това е изборът. Изборът да завършите образованието в един от най-престижните университети в България, ЮЗУ. Поздравявам ви за този избор. Много стотици са успешните хора, които са завършили в това учебно заведение. Те са гордост и за университета, и за града. Може да последвате техния пример и винаги помнете и бъдете признателни както на родителите, така и на преподавателите, защото те са част от вашия успех.